Добър ден. Аз пак имам какво да кажа. Пуснахме анкета. Ако не сте си попълнили анкетата, сега е момента да го направите. Много е важно за нас. Реално това, което би подтикнало клиентите по техни думи да купуват повече от нас. Две от основните неща биха били по-достъпни цени и по-често такива специални оферти. Така. Достъпно за всеки един човек значи нещо, тотално различна сума, в което няма никакъв проблем. Но тук е момента да поговорим малко за слона в стаята. Масовото навлизане на fast fashion и стоките от Китай, Тему, дори Zara, H&M, като между другото Zara и H&M вече даже не са и чак толкова ефтини. Но, както и да е, навлизането на този тип продукти малко научиха хората, потребителите, че е нормално нещо да струва 20-30 лева. Не е нормално и сега ще ви обясня защо. Тази материя хората много я харесват. Лично аз също много я харесвам. Тази материя, само плата, метър от този плат, което за тези, които не знаят, платовете се купуват на ето такива ролки. Стандартната дължина, ширина на една ролка е 1,50 м. Понякога по-нестандартните, зависи от производителя, дали са от Европа, дали са от Китай, може да стигат 1,65 м, 1,70 м, така нататък. Така че реално типично 1 метър плат е едно парче, което е 1,50 м на метър. Струва 19 лева и 20 стотинки. Без ДДС. Важно отклонение, голяма разлика. Следователно, аз няма как да ползвам материя на тази цена. Следователно, да плащам на някой времето му, да отделя тук, да работи фул тайм, за да може да го накрои, да го ушие, да му се сложи етикет, да му се сложи цип, да се пакетира, да се заснеме с фотография модел, да се качи в сайта, да се наеме рекламна агенция, която с отпуснатия ми бюджет към тях да го пуска на реклама, за да може той да стигне до потребителите. Да. Аз всъщност имам малко работа, имам да коря този гъщеризон, така че нека си продължим разговора, докато аз се пробвам да скоря този нов модел.